Тук Йорек, там горе. Записвам. Бръсна ли си гърдите, бе? Бръснах си. Казвам ти, че... До пето бръснахме ли? И не му бръснах. Така съм го хванал. Ама ти гледай как го фаля! Ето. Аз съм Боби боксера и сега че той мога да ги пребия. Къси? Боби боксера. Нали знаеш по Фейсбук? Ма имаш ли такова? Има. Да. Сай с теб и гърба да видим. Страни. Гледай сега. И в бойна стойка седи. Леле, майко. Леле, кафешарен, леле. Леле, бе. О, дай па. Дай, леко тук, леко камерата, че е скъпа, не е платен. Само так. Дай малко апъркът иде, долу и пак горе ти са. Да. Нема лев, прав, нема лев. Само седваш на улица. Ма не се едно, той така си се боксира, това е проблем. И не вай тук, Павле. Ако искате с англичани на тротуара да направите среща. Да, вече много мащавам под лед. Ей, къпо копале. Удари твърд лев. Не в камерата. Гледай как гледай, по камерата.